Благодаря на Анелия Личева. Давам думата на Магдалена Костова Панайотова от Югозападния университет. Изплъждващите се предмети и литературоведът в сянка. Продължаваме с темата. Уважаеми колеги, първо искам да благодаря на организаторите за тази прекрасна конференция, за идеята за нея, посветена на трима учени, които независимо от конкретните разлики помежду си, като изследователски интереси, подходи, интенции, може да се каже, са обединени от важен принос. Те са създатели на школа, достатъчно видима, на теоретични модели, създатели на това, което първоначално е заложено в името на университета, именно да бъде общност. Общуването с тях, не се съмнявам, че за мнозина от нас през годините беше интелектуално приключение. За колегите от моето поколение беше чест, че сме били техни студенти. Спомням си в началото на 90-те години, ако позволите само един фрагмент от личен момент, когато професор Никола Георгиев водеше един спецкурс по съвременни теории в литературознанието. Много често съм излизала след този курс и съм си поплаквала, защото ставаше дума за имена, които към този момент някой от нашето поколение не бяха чували, а това ми звучеше срамно. Спомням си един пример от лекция на професор Янакиев, диалектен пример, пропункио, който той обясняваше като малко дете или иначе казано бил биален вибрант с нефонирано начало. В някакъв смисъл ние всички по някакъв начин сме като малки деца пред нашите учители, когато търсим звука и смисъла или в мълчаливите диалози с техните книги. И на тези диалози са посветени тук на хвърлените познати и вероятно неизненадващи смешко разсъщения. Както е известно, парадоксът на самореференцията е в центъра на хуманитарното познание. Хуманитарните науки изучават изучаващото, именуват именуващото и затова по думите на Епщайн в центъра им е разривът на самия дискурс, сляпо петно, в което попада обърнатия към себе си поглед. Литературоведът напомни един изплъзващ се протей, ходиш фокус, който подлага на изпитание сетивата на възприемателя. И похожденията му, похожденията на този литературен чакал, ако се позовем на Лорд Апфрай, много напомнят странни приказки, предупреждаващи читателя, че самопознанието поначало е пътешествие, обречено да бъде непълно. По думите на Фуко, това е сянката, хвърлена от човека да хлува в областта на познанието, сляпото петно, около което може да се строи познанието. Стат от думите и нещата, човекът строи своя образ промеждута към между фрагментите на езика. Ако хуманитарното поле се състои от зелови и промеждутъци на изплъзващи с рефлексивност, непостижимостта на човека за себе си, несходимостта му към себе си образува зев в основата на хуманитарното. Взаимообратимостта на субекта и обекта придава естествено на целия хуманитарен проект нестабилност, колебливост, подрива научното като основа. И тази проблематичност на знанието като самопознание се отразява в цялата система на научното познание през 20 век. От античните времена познай себе си е главна цел на човека, а през 20 век този човек засяга методологически в задънена улица и тази задънена улица е невъзможността за самопознание. Като оксиморон звучи самия израз в хуманитарни науки, чието обект гротеско го съвпада и не може да съвпадне с техния субект. Няма изход от тези странни примки на саморефлексията, но завършва Фуко самата възможност за постановка на хуманитарното е врата към мисълта на бъдещето. И с тези обнадеждаващи съмнения може да започне тяхната фактология. Неспособността на хуманитаристиката да достигне своя изплъзващ субект е обратната страна на конструктивната й задача да построи нови знаци, понятия, образи на човека. Вероятно само така може да бъде разрешен парадокса на самореференцията, да снемеш знанието за себе си в битийния ръст на самия познаващ. Всеки акт на самоописание е и акт на самопостояване. За каквото и да говори литературното произведение, то показва образа на друг човек и ние по един или друг начин се съпоставяме с героите. Конструктивната страна на хуманитарността е постройката на нови знаци, на които самия хуманитарен субект става означаем. По същество всички дисциплини, от които зависи цивилизацията, включително информатиката, кибернетиката, теорията за изкуствения интелект, невропсихологията, са заложници на специфични хуманитарни проблеми. Именно саморефлексивната способност на разума, на който да принадлежи той, било то бог или машина, висшата техника през 21 век не може да се твори без саморефлексия, без обучение да бъдеш самия себе си, да говориш на себе си и за себе си. В този смисъл хуманитаристиката излиза на преден план при всички пробиви днес на кибер, невро и биотехнологии.
В началото на 21 век се разгръщат незрими слоеве на материята, граничещи с нематериалното, съзнание, психика, генетически код, неизвестни измерения на пространството. Никога преди и самата техника не са били, и производството не са били толкова метафизични в основата си. Най-обичайният пример са компютърните игри, в които изходните параметри на виртуалния свят протичат в няколко, и въобще разгръщането на действието протича в няколко измерения. Това колко живота имат играчите, кое е условие за смърт, са задачи, които решават създателите на игри. 21 век има всички основания да бъде лаборатория за метафизични експерименти, за ролята на случайността, свободната воля, проблема за двойниците и възможните светове. Стоенето си пред текста литературоведът може да види всички фази на съществуването на този текст. Във всеки момент той преживява и загуба на смисъл, и нови атаки на означаващите. Нашите навици, предразсъдъци са тези декори, в които ние пренасяме непрекъснато драмата на текста, който се разиграва в друго място и друго време. Известно е, че добрите постижения на литературната теория намираме не толкова в научните монографии и дисертациите, а в манифестите, програмните разработки на различни направления, като романтизъм, символизъм, футуризъм и други, т.е. експерименталното литературознание, чието образци намираме у писатели, критици и мислители, обосновали нови направления в литературата или изследвали възможността за нови художествени форми, като Булало, Шлегел, Муго, Маринети, Мерешковски, Белишковски. Областта на техните усилия вече не е просто поетиката или естетиката, те се опитват да преобразуват онова, което поетиката и естетиката изучават. Манифестите и програмите още по времето на романтизма и символизма движат напред литературния живот, те са образец на теоретическа мисъл, предхождаща практиката. И в този смисъл творци като Мерешковски, Бели, Блок, ако се спрем само на Сребърния век на руската литература, са не само литератори, но и литературоведи, които съчетават практика с литературна теория, която в последствие влагат в нова практика в изкуството да се управлява литературния процес, програмата на нови направления. Те разтварят границите на литературата, преоткриват я в нова епоха, изхождайки от теоретически конструкти на нейните задачи и възможности. Както светът, така и литературознанието отдавна не вярва в универсални решения. Това, към което обаче се стреми в някои аспекти днес литературознанието, като че ли не е толкова анализ на текстово обръщане към миналото, а фантазия и въображение. Нещо, което по принцип теоретично движи научната мисъл. Въображението е по-важно от знанието, както знаем, казва Айнщайн. И може би това е, което липсва понякога на съвременната хуманитаристика. Ницше, Стенбьов, Бенемин, Шкловски са инициатори на художествено-теоретични движения. Задачата не е просто да изучаваш чуждата философия, а да създаваш своя според мен и една от задачите на литературоведите в университетите. Не е толкова посяване на знания, колкото провокиране на нови идеи, на мислене, сръчкването на умове вече на старините на Фейсбук, към което всичките произведения на тримата учени, за които говорим днес, призовават. Казано в духа на Епщайн, литературознанието така или иначе е наука за промяна на онова, което изучава, и само така то може да формира нови художествени и литературни практики. Така възпитава способност да се мисли литературата не само от позицията на доминиращи възгледи и практики. Едно от условията, което гарантира легитимност в капризното дискурсивно поле, в което работим.